Асе, как си? Страшно ли те? Кози, кози! Май те страхосваш. Това му кара да се смея. Смей се. Смей се, че после... Виктория. Да, бе, да. Кажи нещо. Защо мълчиш? Говорихме си, не какво да кажа. Хареса ли ти изкурзията? Денотур? Денотур? Да, и водачите ми харесаха. Любезни хора. А това дире харесва ли ти? Не особено. Я погледни надолу. Не, благодаря. За да клатиш, взема да пада ли? Сега ще изкачим байра, след малко пускаме надолу стръмното. Много стръмно минахме едно. Още има. Има же. И тия релси много гадни, бе. Това е релса. Какви големи дървета има. има. Това просто тия деса года. Е пътя къде е минал? Значи минали Царска Бистрица, нали? Или не? Не. Кана сестра ми долу да начакат да махаме на Виктория. Обади се, мога да направят по една снимка преди да сме след. На скло. Скло ще снима с... Виктория няма ли телефон? Не. След колко време ще стигне? 10 минути. Може и по-бързо, за 8 стълб. Къде сме ние да? Виж? Виж къде ще слизаме там долу? Бага последно. Ами да. Сигурно. Къде си, маема? Явно няма да успееш да дойдеш да нас снимаш, ние слизаме от лифта. 4 седалковия. Айде, изчакайте на. Айде. Hello, my friend.